Точно в 22 часа с полет от София за Истанбул българските военни спортисти потеглиха за третите световни военни зимни игри, които ще се проведат в Сочи, Русия. Делегацията ни е съставена от 25 човека, 18 от които са спортистите. Те ще премерят сили в 4 дисциплини. Биатлон, редник Красимир Анев, цивилен служител Владимир Илиев и курсант старши сержант Евгений Василковски ски бягане. Редник Веселин Цинзов, старшина Даниел Стоянов и редник Радостин Каподжиев. Ски ориентиране. Цивилен служител Станимир Беломъжев, капитан Стоян Барев, подполковник Пейо Дончев и цивилен служител Антония Григорова. Ски капитан Ваня Ханджиева, цивилен служител Елисавета Бобочева, цивилен служител Десислава Славеева и старшина Марина Гогова при жените и при мъжете, подполковника Димитър Павлов, капитан Янко Хаджиев, майор Борислав Тавков и стар сержант Александър Ласкин. Групата се допълва от водача на българската делегация, подполковник Венелин Дерибеев, цивилен служител Матей Масов, журналист от военния телевизионен канал Добрин Иванов, както и треньорите в различните дисциплини. Венцислав Илиев, Пламен Недялков, Иван Беломъжев и Йордан Донев. След близо двучасов престой в Турция, където българският тим се засечи с отборите на Монголия, Босна и Херцеговина, Македония и Пакистан, групата замина за Сочи. Веднага след пристигането си делегацията ни беше разделена, като състезателите в алпийските дисциплини потеглиха към писите на Роза Хуто, а ски скиоринтурвачите и скибегачите към трасетата в комплекса Лаура. Днешният ден е за настаняване и възстановяване от пътя, а утре започват тренировките във всичките седем участващи в спорта. Освен тези с българско участие, има и три, в които няма да има родно представяне. Това са Шортрек, Ски, Алпинизъм и скално катерене. Общо няколко стотин участника от 26 страни ще се борят за разпределението на 44 комплекта медали на тези игри. Официалното откриване на третите световни военни зимни игри, които са под егидата на Световния съвет за военен спорт Асизъм, е на 24 февруари, а закриването на 27. За военния телевизионен канал от Сочи, Русия, Добрин Иванов.